Да, яко. А какво? Да, яко. Е сега. Ако шакаш, е тук зад храстя, паеше тъй, нали? Ще те кът мене. А, така. А, къме си двамцата, двамцата. Нямаш ли ако? Ето тук има ако. В Честър са всичките акота. Ето вижда. А, да, аз имам. Трябва да правим алчеми. Алкеми. Не! Леле, умирам, човек. What the fuck? И пак? О, три! О, Рамзе! Майко! What the fuck? Те са по-бързо от мен! Олеле! What the fuck, what the fuck, what the fuck? Той са онези, човек! Той са пигитата! Да, това са нашите братели! Не, става тъмно, става тъмно! Ела тук до мене! Рамзе, бягай! Рамзе, бягай! Не, не! О, what the fuck, имай паяц тук! Ау! Ау, аз съм на плахита! Как ми отгръзна зърното! What the fuck? Как ми изгониха? Ти саш нагонят! Ай, издах. Ай, го взел ти. Уу! Така, добре. Крем е кантината, не ти. О, фак. Мале, дали ще ми издържи факлата до стримта, е? Ми ние ще вържи до мене и с моето ти безкрайното ще издържи. Ма тия са пак ще нагонят, май. Да. Трябва да отидем при... тея бе, акутата. Да, би... Хареса те, мога видя на мапа до дворвя. Да, обаче... Чакай да стане ден, чакай да стане ден. Добре. Фак, фак, фак. Пак ли? Направо. Е добре, че не мога да ударят. Да. Докато бягам, чувства по-бързи. Ето стават всеки момент. О, ес. О, спряха се. Така. Айде се връщаме в лагер. Идва! А, стига, бе! Стига, what the fuck is happening? Надолу. Запаля брат. Ела надолу. Мале, много съм горе. Кво ще правим? Да ги заведем при живолите. Я се Зака. Зака са в шефите ми. Ио. Да, Ио. Фетиш му, Фрос. Той е фетиш. Ото ти тъпта какъв то своя фетиш. Не, български. На 22 съм. А, човек! Пчелите! Пчелите ги убиха! И атакуват не. Аре, бе! Човек, едната пчела ги издъни двете. Аре, бе! Аз ще убия пчелата. Бази и да са на атакувачи. Да. Зато и не са го направили. Оле! Атакува Честър, брат! Ко? И сега се би с другите прасета. Мале! Бига! Нормални прасета ли? Да. О, прибиха го. А. Не, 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 ти няма го ядете. Не, ти. После ще кажа. Добре. Опа! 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 Майко трол! Как ме шипна! Астик ти, бе! Копрем, копрем. Ти също не гоня. Чай, те ги бият. Те бягат тапаците. О, дърво има там, човек! Да, бе, то ме шибна, човек. Дали, бе, копрем да. Се. Ами... Човек, аз съм купил баяни, ни умира ли сме? Идва към нас. Ше... О, фак, копрем се. Аз мога го запаля, обаче ще ми трябва... А, чак, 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 те се бият са с него. Бият са, ама той... А, да, бият. Да ми помогнем. Чакай малко, чакай, че нямам... Май само с брата мога да биш. О, ти обичета! Убиха едното пиги му, взех опашката. Оу, шеф, ти как би. Шеф, ти май нищо не му прави. Ох! Не! Не! Ти сега си дух, човек. What the fuck? Виждаш ли ме? Да, виждам те, ето тук си. Каптен Рос, кодил за хард. Човек, знам как да те съживи, обаче... Да, в Честър е, в Честър е, мисля. Те ли? Да. Ти речем ли? А те отел хард, да. Чакай, ето ти го, трябва ти долу на... Чакай. Мале, ето, ужас. Го. О, благодаря. Не, можех да обладая прасето, май бе, брат. И да я се бия с него. Ще не кажа порно. Чао, стей ги да се бият четири в едно са. Ма човек, аз трябва да го ударя. И не мисля, че мога да се паля. Човек, ако дойде, че умирам без другото. Кой измисля? Ето и. Оу, шит. Holy fuck! Сега трябва да взема лукшери... О, нямам взор. Виж какво мога направя. Виж какво мам аз. Направи ли се зърта с нямам? Значи, трябва ти... Дай ми ти три пръчки, човек. Който е? Оу! О, дарите са така целе? Не знам. А, да! И съм напълно здраве, човек. О, да, че не си електрик. Ай, гатяката е! Виж, ето, стои като сложен тук. Това нещо трябва да се загрее или не знам. И тази... Ето стопка като я таковаш.
като стои до огъня, тя се загрява и ако е, ако е зима, може да, да те топли. Я го сте. О, виж какви очи има тук някакви. О, да, виж. Защото санито ти е малко. Бягаш бързо. Ко ми става, е? Да, фак. Чакай, чакай. Виж как се загрява това, виж. Момент. А, да, е. А, пусна ама, ама аз защо виждам... А... Има нещо близко, ами. Какво виждаш? Ми, виж, мога сега, да пътувам. Взимаме ти яйце. Не имам предвид, виж как пътувам в тъмното. Ти яйце, ако го сложим близо до огъня, мисля, че ще се излюпи и после аз ще, май... ще бъда майката. Ето. Аре, бе. Да, чакаме. То веднага стана. Сането ми е много... Сенитето ми е много малко. Вече виждам някакви призраци. А чек, виждаш това... колко съм бърз? Виждам. Добре, ами... Фу. Чакам ти да се излупи. А, но... No. Мора разбера какъв... Какви чувства имаш, Рости? Ти си безчувствен робот. Така е. О, казах ли ти го, е. Разкри, разкри ми... Тайната, която пазих години наред. Ти си програмиран да ни нараняваш хората. Ако нищо ти стане с програмацията, тия светлайци... А, още една птица са фана. О, късметлия съм. Човек! Мале, отиде ми лопатата! Ко? Отиде ми лопатата! Тъпата, ти избяга, бе, човек, мамка. Ко праше? Глед сега. Полиция, отвори! Ооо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 о Тук е ФБР, а! Вика пуснаха. Е, Гратиан! Как? Кой? Гратиан се казва, що е вътре. Еле, то са казва смели, то са казва бътърс. А, бътърс. Хора е полиция, мъдър котици вътре. Мале! О, виж! Аааа! Ашес! Това е пръхта ми. Лев, what? Виж тук мога измерам температурата, чакай, я го служа. What the fuck? Някакво дилдо тук. Знаете, у едно някакъв влезе. А, тъп пиги. Това е първата ни нощ. Разделени. Ще ме липсваш. Служа една снимка под. Да, е, много. За вечеря. Не, все утре. Ами аз мисля да извикам съседа да пим по едно. Идвам. Пукам ти, бе. Ето, бе. What the fuck? Мърхов, удари се откалица и запали всичките бирбушес. Аре, не, бе. What the fuck? Не. Всичко. Щях да ги взема сега. Всичко замина. Всичко стана във фаш. Стига е. Ай си кирс. Фак. Обаче изпържи едното птиче. Той е хубаво. Да. So I got that going for me. Мале. Е, пак си късмете. Аз так му чувам до тях. Можеш ли да ме уби? О! Вау! Ти бая си бачка, бе. Мале. Искаш той да нашия бок? Ай. Аз казвам. Хакума на тата. Хакуна на тата. Ще се казва... Дарабара. А трябва да еши камъни. А, виж та... Костана, а го убим. Не. Пиши все още атак, не чоп. Да, да, той явно се крие. Да, да, то така става. Колко паяка има тук наистина, човек? Наистина е. Сигурно 7-8 паяка. Мале. Напаят едно прасе и го направо го малтретират. То обиден, това е хубаво. О, не! Метеоритен дъжд! Мамка му! Мамка му! Мамка му! Умираш? Не, не ме е оцелил още. О! Близко до мен! Оп! Така. Готово ли? О, боже! Но, още продължава. Тук направих един знак. Го взех! Бягай! Бягай! Фаааак! Днес ще имаме дете, Рос. Не знам към камъните. Какво? Към камъните ли? Да. Идвам към теб, да знаеш. Носи си гост. О, шейт. Спичи ли как ми бучат в очите, наистина? А, оставяме.
А, човек има някакво... What the fuck it? Къде си, бе? Чаша, кой ти е? Baby Buffalo. Къде го видя? Да, бе, някакво бебенце такова малко. А ти къде си? И там прякотата. Еле, това си хирва, да, въпреки че... О, удари ме! Е, сега си по-бърз, нали? По-бърз съм и... Виждам в тъмното и ми свали станетото на 24. Мале, всичко червен ми е екрана в момента заради санитето. Тук ще убих 5 паяка. Какво е? Та ги бият, те даже не мога да коснат. Виж, виж пието и как... Оле, 20! Уел ли съм? Какво? Не, не! Не! Къде си? Откъл сенсор, сакът.